Здравейте всички потребители от VBOX 7. Аз съм Коко и днес ще ви покажа как ще направите Minecraft сервер. Така. С хамачи. Кой за жалост. Така. Първо влезете в minecraft.net. Така. Отивайте на download minecraft.exe. Не, и това, обърках се, извинете. Така, това се зареждам тук. Така. И то първо да се зарежда, но на мен не ми дава, защото вече съм го направил. После след това не е задължително с наклоничка да напишете стоп, просто пишете стоп. Така. Направете си една папка. Така. И сега... Момент па да го изтегля. Да. Ето тук се е изтеглило. Значи, сега отивате на десктопа. Отваряте си папката, която сте създали. Местите се сервера тук. Изпълни и така. Значи сега ви зарежда. Така. Сега пак пишете стоп. Така. Ето тук чакайте. Така. На мен това не ми става и на другите мои да не става, затова ще ви кажа как. Значи отвори с избор на подразбиране и тук да, тук само ще го избра, за да ми се отвори тия струтите. Например, преглед и там мини работи, които са сложни, но на повечето компютъри може да ги няма. Така. Значи world. Така. И така. Значи сега малко. Отивате на онлайн мод. Тук не трябва да е на true, а трябва да е на false. Защото това е само играчи да ви влизат с купена Minecraft. Така. Тук PvP, ако искате да има PvP, ако искате да няма, пишете false, ако искате да има, пишете true. Аз съм си избрал на true, тук не го барате. Ако искате да си сменяте гейм мода, просто включвате Minecraft сервер. Абе ще ви покажа. И сега Max Players, например, аз ще го направя 2000, някъде толкова. Така, Spawn Monsters, тук се спаwnват и други. Spawn Animals, тук животни, някакви такива глупости. Мод. Тук къде да ви се казва сервера. Например ще... Например ще ми се казва... Влейзър. Например. И така. Отваряте си хамачето. Това копирате адреса, натискате съм бутон и тук най-първото. Значи сервер IP на тук и си поставите IP-то. Така. След като се направили тези настройки, го махате, но натискате запиши. Така. След това пак пускате Minecraft сервера. Да. И вече така, вече стартиран вече. Така. Сега ще ви покажа как да направите ID. Така. На Create Network
Network ID, например, да, така ще. Пасворд, аз например 1, 2, 3, 4. И тук го повтаряте първата. Така. И вече си имате собствен сървър. Ето го. И вече аз съм в него. Но сега отваряте си Майнкрафта. Така. Едно и също ми е IP-то, защото го създадох. Така. Това, нали, пак го стартирате, но не го изключите, за да стартирате сървъра. И така вече си имате собствен сървър. Така. Това беше от мен. Надявам се, че ви е харесало и чао. И така, забравяй да покажа за гейм мода. Значи, задължително трябва да сте в сървъра. Задължително трябва да сте в сървъра. Ми обясни как трябва да стартира. Влизате си в Minecraft сървъра, Minecraft сървър и го оставите включено. Това е. Значи нали се отваряте в Minecraft. Да зареди по-бързо е. Така. Сега нали зареди. Да. Сега ще ви покажа как да опнете между другото, за да направите да влизат хора, може да си го направите в whitelist, но за жалост с whitelist не знам как се работи. Значи така, отидете на контролен панел, защитна стена на Windows, това пропускане на програми или функция през там на стена на Windows, така. И тук натискате промяна на настройките. Разрешаване на друга програма. И тук вече свободно може да справите някакви искате работи, но аз ще ви покажа как да работите с Майнкрафта. Опа, извинете. За това контролен панел. Така и тук начин промяна на настройките и тук вече ви позволя какво се отметвате. Така. И вече ви дава. Така. Значи трябва това на разрешаване на друга програма. Да, така, заради ми преглед, работен плод и тук влизате в папката на Minecraft, къде тя, действие в сервера. Така, добави, окей, така. И вече сте готови и вече може ваши приятели да влизат в сървъра. Така, ще покажа на гейма. Тук пишете, например, ще опна един мой приятел. Дан. Дан и вече е опнат. Мога да опна и себе си. Ето. И така, това беше. Опа. И в whitelist-а, мисля, че си спомних как се работеше. В whitelist-а тук, ако не искате да работите с контролния панел, пишете тук му името, за да влезе. Да сте по-сигурни такива. Така. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и чао.